Училище за пълните, част 2. Добро утро, ученици! Днес при нас има нова ученичка. Тя се казва Искрица. Здравейте! За сега няма място, затова... може да седнеш при... Госпожа, при мен няма едно свободно място. Ето че има. Хайде, отиди там. Добре. Хей, искаш ли да изкараме Искрица при директора? Добре. Аз ще напиша тази бележка. Предай бележка. Искрица. Искрице, каква е тази бележка? Донеси я веднага при мен. Добре. Искрице, отивай при директора. Как можеш, Искрице, такива неща да пишеш? Не бях. Влез. Госпожо, не беше Искрица, беше най-голямата чаровница от класа ни, заедно с Луна. Аз бях свидетелка. Наистина ли не ме лъжите, момичета? Да, наистина, госпожо, как бих ви излагала? Аз съм възпитано пони, не съм като блестящите момичета. Добре, Искрице, свободна си. Викнете чаровница и Луна при мен. Да, госпожо. Искам да ви кажа бележката. Защо сте я направили? Ние просто искахме да си поиграем с нея. Да си поиграете, значи. Тоест, тя искаше да каже да се пошегуваме. Добре, това е последния път, който ви пускам. Дано да не се повтори. Добре. Благодаря ти. Ако не беше ти, родителите ми щяха да са тук и да ми крещят за нещо, което не съм направила аз. Нали сме приятелки, а приятелките се подкрепят? Да, така е. Искрице, елаш малко. Добре. Да знаеш, Искрице, че не бива да говориш с чаровница. Да, така е. Защо? Може да ти се струва сладичка, но после ще те нарани пред целия клас и ще те изложи. Наистина ли? Да, наистина. Добре. На следващия ден. Искрице? Да? Защо ме избягваш? Защото чаровница и Луна ми казаха, че ще ме унижиш пред целия клас. Какво? Това въобще не е вярно. Как можа да им повярваш? Знаеш, че те са отбляскавите момичета и са опасни. Не мисля така. Затова, хайде, тръгвам. И така, затова... Да, чаровници. Госпожо, мога ли да отида до тоалетната? Отивай. Благодаря. Госпожо, мога ли и аз да отида до тоалетната? Да, отивай, чаровници. Благодаря.
Заето. Не се меси в работата ни. За какво става дума? Шо ли, разбра ли и не се меси в работата ни? За каква работа ми говориш? Защото ако още един път направиш нещо такова, ще се случат много лоши неща. Например, като това. Помощ! Открити. Да. Виждала ли си чаровница? Не, защо? Ще ми помогнеш ли да я намеря, моля те? Добре. Да. Знаеш ли къде може да е? Не знам. Може да е в туалетната, нали там? Вие видяхме за последно. Да отидем там. Чаровници! Кой ти стори това? Най-голямата чаровница от нашия клас. Ужас. Да те заведе при лекаря. Мислиш ли, че ще е добре? Надявам се. Чаровница, добре ли си? Имам леки дръскотини и една раничка, но за сега ми няма нищо, освен раната. Ще заздравея бързо. Добре, слава Богу. Да отидем някъде. Добре. Какво си направила на чаровница? Какво да й направя? Има рани и дръскотини по тялото. Не ти ли говори нещо? И аз какво да направя? Знаеш много добре. Защо? Защото се развали плана и така. Какъв план? Ние искахме да те унижим пред цялото училище, но заради чаровница не можахме и така. А защо в началото не ми казахте, че въобще не се интересувате от мен? Защото щеше да е по-забавно. Чаровници? Да? Извинявай, не исках да се държа така. Значи, те наистина са били много опасни. Другия път ще се научиш да не им вярваш, защото се разбра полуката наистина. Да. Хайде да отидем у нас. Можем да си направим пижами на парти. Ура! Хайде!